Той се завръща. Спирай хватката, нямаш право. Падна, загуби. Окей, продължавайте, не мога предиде. Кръка му, това е ефикасно. Ръката му. Това цялкото, брат. Чакай, чук. Напри му, чупакабрата. Той го прави. Давай, бе. Напри му чупакабра, бе. Заводи хубаво, бе. Айде. Едно, две, три. Герето печели. Стани като победител. Това е титлата. Двамата един до друг. Това е титлата, бе. Нямаш право да държиш титлата. Сани да си вземеш титлата, бе. Ари, бе. Аре, вземи си титлата. Умря ли? Той не го е